Имайте предвид, че когато се работи такова, инструментите, с които се работи, и ръцете трябва да са идеално чисти. Да. Всяко едно замърсяване на калема или на такова, веднага ликвидира то. Получава се нещо като бариера между присадката и подложката. И това е метод, който аз най-много съм използвал. Сега друго нещо, което говорихме. Ако не се хване, можеш ли на следващата година да го прережеш? Ако не се хване, то ще изкара, тук ще тръгне такова. Така? Почистваш го надолу И пак. и оставяш тук горе най-високото, нали, за да може да издърпа такова, до година режеш пак. И пак. И пак. Аз ми се случвало 7 години поред, съм режал едно и също друго. Докато И не ще я да фане и го скалпира. Как да се саждате накрая? Да се саждате в земя. Кое? Това То не се засяда, аз това казвам, че е дърво, че е дивачка. Ей, там си го, Ти си го представяш. там си го намерила в природата и на место го хладисваш. А ако искаш, Това, което е подложката, това е самото стъбло или може на клонче да се направи? може и на конче. Ще говорим и за тия работи. Добре, а на калем се присажда на по-голямо дръвче, нали? А на пъпка на по-млади. Може и на тия, ето сега ще ви покажа на пъпка. На пъпка Ти трябва всъщност да на всеки клон мога да сложиш различни клонове. Аз съм виждала така, круша ябълка. Аз съм виждал. На пъпка се прави следното. Правиш един напречен разрез, правиш надолу един друг. Теобразно. Да, е така. Теобразно и отваряш кората. А виж, че няма сок и не се отваря, да го вземат дяволите. И така. И отваряш и отсам. Не повече от 3 см се прави това нещо. Отваряш го внимателно. След това отреждаш това щитче, как си го направил ти. Ама то... А той не го ли, тук не го ли махвам от Няма да го махваш това. А, И го вкарваш тук сега. Мушкаш го тук сега. Вкарваш го надолу. Вкарваш го докато то горния край, който е, нали, къде си го оставил, дойде до тук, до това, където си отрезал. аха, пъпката да влезе в... Пъпката да влезе надолу. В вертикалния разрез. Да, в вертикалния разрез, да се скрие надолу. Е така. Хайде да влиза. То сега студено. Няма движение. Такова. Да. Вкарва се така. Това не Значи, се реже обаче. тая пъпка трябва да влезе още надолу. Да, долу, нали така, в горния край да дойде до това, което е... И след това се започва превързването. Ами ето и горното, не се ли махва? Нема, то ще отиде, пъпката трябва да слезе тук, то ще се изравни с това. Да. Ще се изравни с отрез. Значи и ето и горното част на отива с щитчето отреза. и чак то трябва да Да, стигне. Да. аз по едно време правих усъвършенстване. Да. Правих и надолу отрез, и нагоре. Аха. И горната част, двойно те. нали, двойно те, горната част просто я подпъхваш в горното. Аха. Подигаш кората, подпъхваш и става пак. Малко като усъвършенстване. Това Да, не да, знам това. И след това става привързването. Привързването става отдолу. Нали, почваш от здравото, караш постепенно, пъпката остава тук вече закриваш и отгоре, превързваш едно хубаво. А с какво привързваш? Има си в магазините продават такива ленти. А с такава няма ли да сме? Може и с такова, аз и с такова съм го Да. продавал. Сега разликата между това и това е следната. Че тук дръвчето не се прекъсва нагоре. То си расте. Сега, когато се разбере вече, че пъпката е тръгнала, както тия, където ги носите, нали виждате как са отрезани. Тия, където ги донесвате, са по същия начин нагласени. След това се отрезва над пъпката, нали? И това вече става основно. Почва да използват Не трябва да се цялата остава сила. за след него.
То като оставиш тя пъпката няма да се развива, ще стане нещо като клонче, има хилаво такова, къде няма да такова. А иначе то дърпат цялата сила вече. То отгоре е диво и трябва да го махнеш. Ага, Дивото точно така. махаш? Дивото се маха, за да стане това. Само извинявай, тая пупка цялата ли трябва да се скрие вътре в разреза? Да, слиза до тук. Тоест в надолу. момента не е както трябва, просто само трябва да слезе показва. още надолу, Добре. нали, в това. Другия път, като дойдете, аз ще ви карам да сладисвате на дърво и ще гледа. И Супер. ще ви казвам. Ще сладисвате по всеки методи. И сега, разликата между това и това е следната. Че това може да сладисваме само по лъта, когато има сокодвижение, нали? И след като се развият, вече не мога да използваме по това. До цъфнат ли вече и натам край, да не може да става. А този метод може да се използва и така до септември. Каква е разликата обаче? Ако го използваме пролетта, това се казва будна пъпка. Защо е будна? Защото тя ще тръгне пролетта и ще почне да се развива. И на будна пъпка се сладисва някъде до към началото на май, като се използват тия калени, които ги имаме, сме ги събрали. Да седят изпът картофника. Всякак. Да, нека къде ще. Въпросът е, че използваме пъпки от тия калени. След това обаче, като летото почва да се развива, нали, тогава се взимат така наречените зелени калени. Нали, дърчето вече е тръгнало, то е пустило тия такова ги е пуснало вече, има ги. Едногодишна клонка. Така. Тая година. Да, от тази година клонка се взима и се използва тогава. Тук, нали, имаме на пъпката имаме и листо вече. Нали, като режем щитчето, го режем с листото. И тогава се слага по същия метод, нали, това е такова, и това вече се казва спяща пъпка. Тая пъпка, която я сладисаме в този момент, тя няма да тръгне. Тя ще тръгне чак на другата пролет. И затова се казва спяща пъпка. Нали, правим я по същия начин, тя вече се прихваща, там хваща си това, почва да си дръпва слабо, но не тръгва да се развива. Тя се казва спяща пъпка и ще тръгне на следващата пролет. Нали, като тръгне на следващата пролет, шат. Айде. А будна пъпка до кога може да се... Будната пъпка, щом тръгне, нали, веднага махаш това отгоре. До кога? Кой период? Сега, будна пъпка и сега може да почваш. Нали, щом почне сокодвижението, нали, да може да се отлепва хубаво, акуратно, за да може подпъхваш. Април до към май. До май. 15 май най-много, да. А спящата? Спящата до септември може да ползваш. Нали, те вече, тя гледа какъв дирак се носи горе, така да може да си хърчи човек. И, значи до септември вече, нали, почва вече септември, вече привършва това движението на соковете, да растенията почват да се готвят за зима. Почват да опадат листа, всичко, нали, и това.